Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Вен Серемос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 20 ноември 2023 година ще ви разкажа след нашите рубрики. Силата на правителството се крепи върху невежеството на народа, казва руският писател Лев Толстой. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е, защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка държава? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители, до кога българският народ ще работи за подобни правителства като сегашното? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представям старши сержант Сергей Прокофиев. Старши сержант Сергей Прокофиев по време на отбранителна битка организирал контратака със силите на своето отделение и отрязал част от силите на вражеските бойци от основните им подразделения. Противника, който претърпял значителни загуби, бил принуден да отстъпи. Смелите и решителни действия на Сергей Прокофиев позволили да се отблъсне вражеската атака и да се задържи отбранителния рубеж. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 20 ноември 2023 година? В Херсонско-Кримското направление имаше битки при Пойма, Песчановка и Кринки. Руските въоръжени сили са обстрелвали Велетинско и Херсон, Антоновка, Новотягинка, Тягинка и Берислав. Украинската артилерия обстреля Стара Езброевка, Гола е пристан, Кардашинка, Льошки, Пойма, Песчановка, Подстепное, Казачия лагери, Курсунка и Днепряни. Запорожско направление руските въоръжени сили контратакуват западно от Работино, от към Ново Прокоповка и от към Вербавое. Обстрелвани са украински позиции в Каменско, Орехов и Ново Даниловка. Украинците обстреляха Нестерянка, Сладка е Балка, Илченково, Ново Прокоповка, Пшенично е, Вербавое, Ново Покровка и Ново Фьодоровка. На Донецкия фронт руските въоръжени сили атакуват при Ново Михайловка, в Маринка, при Невелско е, Первомайско е, Северно е, на югоизточните, източните и североизточните подходи към Авдеевка, при Степно е, Очеретино и Керамик. В двете последни селища те имат придвижване. В Купенско направление загубите са до 30 военнослужащи, 3 автомобила, както и самоходна артилерийска установка Гвоздика. В Краснолиманско направление загубите са до 50 военнослужащи и 2 автомобила. В Донецко направление загубите са над 130 военнослужащи, 2 бойни машини на пехотата, 3 автомобила, 2 гаубици МСТА-Б, самоходна артилерийска установка Гвоздика и оръдие Д-30. В Южно-Донецко направление загубите са до 70 военнослужащи, 1 бойна машина на пехотата и 2 автомобила. В Запорожско направление загубите са до 20 военнослужащи и 2 автомобила. В посока Херсон загубите са до 40 военнослужащи, както и 3 автомобила. Оперативно-тактическата и армейската авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха личен състав и военна техника в 123 района. Унищожени са още 5 безпилотни летателни апарата и 3 ракети «Хаймарс». И от интересното на Запад желанието да се подкрепя Украина отдавна гасне, написаха в полския вестник в изданието «Доржечи». Украинската контраофанзива, ако изобщо имало такава, предизвика у мнозина разочарование правопропорционално на нереализираните фантазии. На Запад гледаха с недоумение как тежката им натовска бронетехника масово гори на Запорожския фронт, отбелязва автора. Това е неприятна, може би дори компрометираща гледка, оплаква се той. И въпреки, че все още няма пълен отказ от помощ, Съединените американски щати и Европа се опитват да се адаптират към съществуващите реалности. Предизвикателствата, пред които са изправени западните елити, са толкова сериозни, че на този фон те вече не се интересуват от Киев. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронт на Украйна на 20 ноември 2023 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.